Здравейте, любители на страха и крипипастата, и добре дошли в моят YouTube канал. Днес ще си поговорим за едно ниво от задните стаи или backrooms, за което даже и аз не знаех доскоро, но определено е доста интригуващо. Това е ниво 154, играта на лазери. Да стига съм увъртал, нека ти разкажа една история. Ниво 154 е класифицирана като клас 5 и е много опасно, несигурно, с нисък брой същества в него. Но съществата няма да бъдат проблема там, а самото ниво и играта, която се играе в него. След малко ще поговорим и за нея. Като цяло нивото е разпределено на две части. Първата част са дълги и тесни коридори, които по думи на очевидци са безкрайни. Всичко е направено от камък и е доста тъмно и влажно. Единственият източник на светлина са лампите по тавана, които по-скоро просто леко светят, отколкото да дават кой знае каква светлина. Температурата там е сравнително ниска, но около лазерните стаи става по-висока, така че по този начин може да познаеш дали си доближаваш до някоя. Но всъщност нещото, за което всички сме тук, са точно големите просторни стаи с лазери, където е сърцевината на нивото и всъщност това е втората част. Препоръчително е да си носиш фенерче, но и някои хора предлагат някакъв вид прах или останки от хляб, за да можеш да отбелязваш пътя, по който си минал и евентуално, ако намериш стая, да се върнеш към нея. Все пак точно тези стаи са единственият изход от това ниво. Ако не успееш да спечелиш поне една игра, ще си заклещен там завинаги. И приключението ти няма да продължи доста дълго време, защото там няма вода, храна или като цяло припаси, с които можеш да оцелееш. Но нека сега да поговорим малко за лазерните стаи. Очевидно точно в лазерните стаи се провеждат лазерните игри. Зад всяка врата има големи стаи с лазери, които са насочени из стаята и различните символи представляват различните видове игри, които се провеждат вътре. В дъното на стаята винаги има пиедестал с медалонче, което е ключът ти за излизане от това ниво. Целта ти е да стигнеш до медалончето, като преминеш покрай лазерите преди времето да изтече. Да, някои стаи имат лимитирано време, за което трябва да изпълниш нивото. Ако стигнеш до медалончето на време, то веднага се телепортираш до ниво 1, откъдето реално си дошъл. И да, можеш да запазиш медалончето като трофей, ако искаш. Но ако времето изтече, пиедестала се прибира заедно с медальона в земята. Което означава само едно. Трябва да намериш друга лазерна стая. Но не си мисли, че те са лесни за намиране, даже са доста редки. Понеже това са само лазери, разбира се, може да ги докосваш и няма да ти стане почти нищо. Може да ти се получи дръскотина или леко изгаряне. Обаче лазерите са по-мощни в някои от стаите. И всичко звучи сравнително лесно, нали? Обикаляш през стаи, заобикаляш лазери, взимаш медалончета. Не е точно така и мисля да разгледаме различните стаи с различните предизвикателства към тях. Първата стая е линейната стая, която е със символ с синя линия на вратата. Стаята е дълга, права и открита с лазери в нея, които не мърдат. Може да са лесни за минаване покрай тях, обаче това са най-силните лазери от всички. Могат да доведат до лоши наранявания, изгаряния при допир, така че по-добре ги избягвай. При влизане в стаята вратата за теб се заключва и се активира таймер за 60 секунди, през които трябва да стигнеш до медалончето, за да завършиш играта. Ако не успееш на време, пиедесталът се прибира, лазерите се изключват и вратата се отключва. Ще си кажеш, не е толкова голяма работа, но не е така, защото това е най-лесната стая от всичките. Ако прекараш още време в търсене на друга стая, има огромна вероятност да е по-трудна. Така че трябва да дадеш всичко от себе си тук, за да стигнеш до другия край. Все пак, това е ключът ти към изхода.
Втората стая е кръглата стая, която има жълт кръг като символ на вратата си. Както при линейната стая, щом влезеш тук, вратата за теб се заключва, но си заклещен докато не спечелиш или загубиш, защото тук таймер няма. Уловката е, че всъщност в кръглата стая лазерите се движат, макар и доста бавно. Компенсират с това, че реално те са най-слабите лазери от всички стаи, така че допира до някой ще означава просто дръскотина или леко изгаряне. Някои хора твърдят, че можеш да блокираш лазерите с предмет, който няма отблясък, например стол, което не може да се случи при лазерите в останалите стаи. Следващата стая е триъгълната стая, която има червен триъгълник като символ на вратата си, и това е най-малката стая от всичките и може би най-опасната. В нея има 7 призми, които трябва да бъдат подредени по определен начин, за да блокират всички лазери и да можеш да минеш нивото. Определено доста яко пъзълче, но ако не те би в тези неща си доста прецакан. Там няма таймер, така че си задължен да минеш нивото по някакъв начин. Точно заради това не препоръчвам да влизаш в тази стая като цяло. Ако я видиш, просто я подмини и търси някоя друга. Предпоследната стая е квадратната стая, която има зелен квадрат на вратата си. Много хора казват, че тази стая е невъзможна за побеждаване, защото лазерите са твърде близко един до друг, за да може човек да мине около тях. Но някои хора са успявали да победят стаята, което ме навява на мисълта, че е напълно възможно да има някакъв вид задна вратичка, с която да може мигновено да се побеждава играта. Просто не отивай в квадратната стая, окей? Последната стая е стаята на пентаграма, която има розов пентаграм на вратата си и за сега е най-лесната, стига да може да бягаш. И то бързичко. Когато стъпиш в стаята с пентаграма, през вратата за теб светват лазери и започват да се движат към предната част на стаята. И да, единственият начин да избягаш от тях е да бягаш напред. И да, бързички са, така че ще трябва да си поне малко атлетичен, за да можеш да ги надбягаш. Доста са силнички, така че ако лазерите докопат, свършено е с теб. Тази стая е просто тест за физическа издръжливост, нищо повече. Затова голяма част от хората се справят без кой знае какъв проблем. Това бяха всички стаи и сега нека си поговорим как се стига до там и по-важното как да се измъкнем. Има само един начин да стигнеш до ниво 154 и това е докато си на ниво 1 да намериш и последваш цветните кружки, които се появяват на тавана на някои от всичките коридори. Кружките са същите цветове, които са и символите на вратите при лазерните игри, така че няма да ти е трудно да ги познаеш. И те ще те заведат до входа към нивото. А единствен начин да се измъкнеш, както вече казах, е да се докопиш до някои от амулетите, които ще те закарат до ниво номер 1, откъдето реално си започнал. Предполагам, че е яко това, че можеш да си запазиш амулетчетата като трофейчета и ако си малко по-екстремен, можеш да се опиташ да събереш всичките, но не го препоръчвам. Нямат магически сили или нещо такова, просто медалонче, което да си носиш. Дами и господа, това беше ниво 154 в задните стаи и обяснението към него. Доста интересно ниво, пълно с много различни тактики и предизвикателства за всеки, който се захване с него. А какво мислите вие? Интересно ли ви беше и кое искате да е следващото ниво, което да захвана? Можете да го напишете в коментарите, чета ги всичките. Благодаря ви много за подкрепата. Това беше всичко от мен за сега. До следващия път, а до тогава пазете се. Айде, чао!